Чудили ли сте се защо календарът на майте завършва през 2012 година? Как древните българи са си представили Бог Тангра? Съществува ли Елдорадо или Златното руно? Всички тези теми са засегнати в част 8 от вълнуващата поредица на Милан Миланов Тайните подземия на България. Писателят продължава да изследва и разгадава артефакти оставени от хора, живели хиляди години назад във времето, да открива и да проучва все още неизвестни на науката подземни и наземни обекти, да търси връзката между минало, настояще и бъдеще свързани в едно. Съществува ли таен договор между човешката цивилизация и извънземните? Какво може да се крие изградът на боговете в Перу? И още куп вълнуващи отговори на въпроси ще откриете в 8-а част от поредицата Тайните подземя на България.